Смяташ ли, че не си много фотогенична? Моля? Смяташ, че не си много фотогенична? Да, въобще даже. А как се казваш? Полина. На колко си години? Спокойно, ги бяга се. Седни спокойничко. Ще го изтриш после. Разбира се, идваш при мен, правим го, показвам ти го и... Каква мечтаеш да станеш? Ох. Представям за това. Бъди малко по-сериозно. Нормално. Какво мечтаеш? Ами, мечтая да стана адвокатка, защото уча за това. Къде учиш? В Бургас. А като си била мъничка, преди да бъдеш красива жена, с какво са били свързани мечтите ти? Ами тогава исках да стана да свиря на тамбура и се записах да уча тамбура и... Ти можеш да свириш тамбура? Да. А свириш ли? Да, учих в Котел. Котел учи? Да. Хубаво. Обаче реших, че няма да се занимавам после с това. Но имаш тамбура вкъщи. Да, да. И сега ако вземеш, можеш да свириш нещо. Да, да. Коя ти е любимата на тамбура? Да се дзупаш на тамбура? Ами хора обикновено. Кое ми хора? Има ли песни писани за тамбура? Да, разбира се. Има. Някой път ще ни покажеш, нали? Ами, добре. Кой ти преподава? Мария Манева се казваш. Жена. Тамбурата не е характерно за българската народна музика да има жени оркестранти. Обикновено, нали е така? Да, така е. Мъжете, но аз като съм гледал, в последно време май мъже на тамбура няма. Ами... Даже мисля, че в тракийски ансамбъл, в ансамбъл Тунджа, пак е жена, която свири на тамбура. Да, и тя ми е преподавала, ако говорим за една и съща. Те сигурно не са много. Нанка Колева се казва. Нанка Колева, да. Да. И сега са в Москва. Заминаха за концертите там в Роза. Може. Точно адвокат ли искаш? Не искаш да бъдеш прокурор, не искаш да бъдеш съдия, искаш да бъдеш адвокат. Ами... Не съм се насочила точно определено. Нищо адвокат. Такова. Да. И какво, да спасяваш хора от самото наказание, да спасяваш изнасилвачи? Ами всеки каквото заслужава. В това насока? Гражданско право, наказателно право? Не знам, още не съм се насочила. Първа година съм и не знам. Юридическите юриспруденции те интересуват ли? Примерно за фирмите, междуфирмените право. Да, и те ме интересуват. През почивното време, когато натрупаш пари, примерно, за какво би ги дала? Става въпрос за една година. Събрала си пари за нещо. За какво би събирала? За какво бих събирала пари? Да, през годината. Ами едва ли ще е за някакви дрехи точно. Не знам. За какво бих дала. Примерно за Хавайските острови или за пътуване в... Ще го изтриш къпището, обещаем. Да, ще го изтрим заедно. Да, за какво да те лъжа? За какво ми е? Ами защо го правим, защото не спрява? Защото прави експеримент. И по-добре да бъде експеримент, за да мога да чуя говора как върви. Както стоя. Да видя Елена какво. Ще му се кара.